Neka Božja volja, da bo sadu. Нека Бог да ви благослови. А кана? Значи, приближете се всичките, елате насам. Egal, war wirklich drin. Каснимо, савори, приближете към водата, обаче без да влизате вътре. Saurika chon rigate. Meka chi garda tume yek po yek. Kon kana kel. Meka chi garda. Bonjour. Бил по свидетелство. Сам повярви са да. Божията воля, всичко кайрил, петнаха и какво. Така е. Bonjour, beaucoup de bisous pour toi. Bonjour. Bonjour, Máximo, Bonjour. Agnieszka, bonjour. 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 Kein Jariska bagage. Ai sou. Bonjour. Hallo. Taraleș? Ти чурувече чарел да кай слимила. Фиклили кай слимила. Кери само дими слимила. Am tatăl de avea busa de elena să cea. Ei, voi că pomagău tu. Te de cap ke khurbe. Ha jala kala chanti всичко битма. Те кокалеле. Мулeke чатен ке умануша, ке парцана ке. На ленге chanti. Ке мулeke чаравле. Кате сана се така да танза. Ando poske o. Al tela česi, Raško. Čika. Saurika. Раско. Hel bonjour. Čumo. Bonjour. Hel bonjour. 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 Така те тара паиза. Sarso que era? Bachalaf? Ah, quando pai? E metade da... É a pazime. Achulena cana. Tishina saurite pazin tishina. De, achulen. De peșterea che m-a dușat s-o cheren. Slimov. Кате само вовта емете. Емеп Slimov, trate Slimov pașe, naști Slimov o telefonul zdura. Моля ви се да пазим тишина, парите се три. Без да приказва никой. Значи сурипечете се. Ah, cum am de dat dico. Ашунен де. Снимоса райче. Мапите се върби сега. Не аз от първото. Кен само от начало. Да се помолим първо. Кажи нещо и после му дай думата на брата да каже своето слава. Добре, айде. Молисао Бекирча, айде. Молисао. Молисао Амей, Саори. Господи самогъщи създател. Добре. Боже, всемогъщи. Ето, Господи, Ти знаеш и Ти виждаш, Боже, моите братя, които ще минат сега водно кръщение.
Господи, моля те, ти им дай успокоение в душите, в телата, Господи. Моля те, премахни от тях всякакво притеснение, Боже. Господи, моля те, понеже те искат да казват, да говорят свидетелството, как ти им докосна сърцата, Боже. Как ти ги доведе до това място, Боже. За да бъдат сега те при Тебе, Господи. Моля те, Боже, благослови сега. Благослови народът ти, Боже. Благослови моите брати и сестри. И им дай Твоето смирение, Твоят мир, Боже, да бъде тук, Боже. Господи, моля те, всичко предоставя в Твоята ръка, Боже. Промени на корено, Господи. Сега Ти премахни всичко нечестиво от него, Господи. И направи го достоен за Тебе, Господи. Моля те в името ни. Амин. Да, даваме думата на нашия брат Кольо, как е повярвал в Господа и какво го накара да идва да бъде кръстен във водата. Слава на Бога, брати и сестри! Значи, аз съм повярвал в името на Исус, след като майка ми мина водно кръщене и тя почна да иди на църквата и тя после ме покани и аз да ида, но аз просто бях по света и не си го турих в акъла и се и казах, ще ида, но се не можах да ида. И последния път, когато имаше водно кръщене, първия път в църквата, и тя ми каза, ако искаш, вика, яла поне да видиш как минаваме водно кръщене, защото си обещал преди това, че ще идваш, а вече 2-3 седмици не щеш. Поне яла тази седмица да видиш как минавам аз водно кръщене, да се разкарваш. И аз отидох обаче не съм отишъл за Господа, защото не знаех просто истината. Бях сляп и бях в света. И съм отишъл да видя как ще минават водно кръщене, а всъщност отидох така просто за интерес. Да видя какво става в църквата, да видя как проповядват и съм фенал вътре с много гордост. Но обаче в същия момент Бог си имаше план с мен и ме докосна. И ме докосна Господ. Значи моето отиване в църквата и моето влизане в църквата, аз което си мислих, не беше така. Просто аз по такъв начин, чрез майка ми съм повярвал. Значи Бог работи първо с майка ми, Бог така направи, че вкара първо майка ми вътре и след това аз след нея съм вленал. Значи Бог си имаше план с мен. И аз благодаря на Господа, че Той докосна майка ми, че Бог направи такива чудеса с нас, че тя влена и след това аз вленах вътре да видя как мина водно кръщене. А всъщност това не беше само е така на празно, но това беше Божията воля, Той да ме докосне по такъв начин. И аз благодаря на Господа, не само, че ми отвори духовните очи, но Той ми даде и вечен живот, който да поживея с Него. Значи аз благодаря, че Той ме изкара от тъмнината и ме постави в светлината. И Той ме докара сега в това място и в тази вода, което аз ще кръстя. Не, че водата ще ме промени, но Бог ще ме промени, този, който ще ме промени, този Исус Христос, който ще ме промени, ще ми дава вечен живот. И просто аз искам да служа за Господа с дух и истина до края на дните на живота си и искам да си прекарвам целия живот и целите дни в името на Исус и с Него да съм до вечни векове. Благодаря на Господа, че Той ме избави от света и ме постави на мястото, където трябваше. Но аз просто бях в света и бях сляп, просто не знаех какво правя и какво върша. Понеже в Библията пише този, който става приятел със света, той става враг за Господа. И аз благодаря на Бога, че не съм вече приятел на света, а съм приятел вече на Господа и служител на Господа. Благодаря на Господа, че Той ми спаси живота, не само моя живот, но Той спаси живота на моето потомство. Така чрез мен и моите деца ще видят какво правя. Аз просто давам пример на моите деца, така и те да вярват. Аз благодаря на Господ, хиляди благодарности, че Той ми промени живота коренно. И аз вярвам, че от днес нататък, от този ден, Той ще ме промени повече. Той ще ме направи съвършен, за да не му греша. Според Псалом 119, в сърцето си запазих Словото, за да не му съгреша. И аз искам с дух и истина винаги до края на дните на живота си да служа за моя Господ Исус Христос и обещавам, че ще служа. Нека Бог да ме промени от днес нататък и да направи
нов човек и ново създание. Вече всичко в мен, стария човек ще умира в тази вода и ще стана нов човек и ново създание. Слава да бъде на нашия жив Бог. Благодаря на Господа, хиляди благодарности. Амин. Вярваш ли, че Исус Христос е Божий син? Вярвам, Вярваш ли, че Той умря за тебе на кръста? вярвам, Вярваш ли, че Бог го възкреси от мъртвите? вярвам. Въз основа на твоята изповед и въз основа на твоето свидетелство, ние те кръщаваме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Гледай, давай, слушай! Нека Бог да ни благослови! Слава на Бога! Благодаря ти, Отче. Давай! Насърчен да ви и милен Господа, и спасени